предизборната кампания. Много е важно дискусията за или против въвеждането на електронно гласуване да стане достояние на българите, живеещи в чужбина. Защото ако някой е пряко заинтересован от изхода на този референдум, то това са именно българите, живеещи в чужбина. Въвеждането на електронно гласуване дистанционно по интернет на практика би позволило тяхното по-активно и лесно участие в политическия живот на страната. Нещо, което не е лесно за тях на този момент. Към този момент. Всъщност, стигайки именно до въпроса за електронното гласуване по интернет и участието на българите в чужбина, логично стигнахме и до аргументите в подкрепа на двете тези. Аз сега ще опитам в един систематизиран вид да представя основните аргументи в подкрепа на едната теза за електронното гласуване. Разбира се, колегата Стойчев също след това ще продължи с аргументи в подкрепа на противоположната теза против електронното гласуване, за да можем все пак да го нагледяваме това, което сме приготвили, макар че мултимедията не позволява достатъчно добре да видим изписания текст, но така или иначе основните аргументи допълнително може да и на стената да видите на мултимедията. Какъв е първият водещ аргумент за въвеждането на електронно гласуване? Безспорно, коментирайки темата и с други колеги, и статистици, и политолози, и социолози, стигнахме до извода, че първият позитив от въвеждането на електронно гласуване по интернет би било възможността българите, които живеят и работят в чужбина, да се включат в избирателния процес. На практика, последните 25 години ние имаме един демографски срив. България загуби и продължава да губи своя човешки потенциал. 1,5 милиона, почти 2 милиона българи в момента живеят извън пределите на страната. Значителна част от тези хора са хора високо образовани, с качества, с капацитет, потенциал, който е впрегнат в подкрепа на развитието на други общества. Въпреки че тези хора живеят далеч от България, те чувстват България близка. Те не са прекъснали, част от тях не са прекъснали връзката с страната си и не желаят да я прекъснат. Напротив, желаят да участват в вземането на важни решения, които касаят техните роднини, техните приятели, които касаят и тях. Защото за част от тези българи, които живеят и работят в чужбина, все още няма еднозначен отговор къде ще продължат да живеят до края на живота си. В България или в чужбина. Участието в референдум, в този референдум, е възможно всъщност те да вземат решение дали да облегчат начина, по който участват в изборите или да продължат затрудненията, които съществуват за тях до този момент. За много хора, които живеят на хиляди километри далеч от дипломатическите, консулските представителства, наистина е предизвикателство да отидат в един определен ден до избирателната секция, за да гласуват. Част от тях са изправени пред дилемата да отида ли на работа или да не отида, за да гласувам. Това не е дилема, пред която би трябвало да се изправят българските граждани. На практика, аз сега се сещам за един пример с българин, който живееше в Япония. На последните парламентарни избори много силно желание този човек имаше да участва. И точно защото в този период
някакъв тайфун преминаваше през Япония, той беше взел самолетен билет, за да може да отиде до дипломатическото представителство за Борисова, но за всеки случай си беше купил билет за влак. Ако тайфуна възпрепятства излитането на самолета, той пак да опита и да може да стигне до секцията, за да гласува. Нали? Виждате за каква мотивация става въпрос и за това какви препятствия може да възникнат пред един човек, който работи на пълни обороти. Много преди всичко не иска да прекъсва връзката с страната си. Въвеждането на възможност за електронно гласуване по интернет е нещо, което може да позволи българите в чужбина да участват в изборния процес. Има един допълнителен аргумент. Всъщност, при всяка нация, която е загубила значителен човешки потенциал, това се случва и с арменските нации, и с гръцката нация, при всяка нация съществува един естествен процес, при който диаспората в чужбина има собствен процес на изграждане, на общност. Общност, която постепенно създава своите връзки, за да се интегрира в едно общество, но на следващ етап тази общност заявява своето желание отново да се включва в процесите, които протичат в обществото на родината. Така че въвеждането на електронно гласуване е една от стъпките, която би позволила този процес да продължи по-нататък. Вторият аргумент, който обсъждахме с нашите колеги и който считаме, че също има така висока степен на приоритетност, когато говорим за електронното гласуване. Това, че на практика въвеждането на електронно гласуване ще позволи повече хора да се включат в избирателния процес. Кои хора? Няколко са групи. Българските студенти, които учат в чужбина. Спомням си, че на последните избори бяхме свидетели на опашки, на които по 4 часа българите хора да стояха, за да могат да гласуват. Електронното гласуване може да реши този проблем. Другата група от хора, които наистина са пряко заинтересувани. Хората с увреждане, за които е трудно да отидат до избирателната секция и за които към настоящия момент са създадени два варианта за гласуване. Или общината организира транспорт до избирателната секция, така че да участват, или организирането на подвижна секционна избирателна комисия, която отива в дома на този човек. Колко по-лесно би било, ако има електронно гласуване по интернет за тези хора. Те в момента наистина използват интернет изключително активно и това им позволява да се чувстват пълноценни. Хора, които участват интензивно в всякакви дейности тогава, когато компютър е техният помощник за връзка с света. Не на последно място, младите хора. Радвам се, че и тук в аудиторията има млади хора, които гласуват, започват първо да гласуват. Не така обаче стоят нещата с масовата част от българите на млада възраст, навършили 18 години или повече. На практика, стоенето пред секция, на опашки, веденето на опашки, за да гласуват, за младите хора представлява един архаичен начин за участие в изборния процес. Много по-склонни са да вземат своето участие, ако разполагат с тази възможност по интернет, защото те наистина прекарват една огромна част от времето си в интернет, комуникирайки помежду си, търсейки информация помежду си. Разбира се, сложен е проблема с мотивите, с причините, защо младите хора са дезинтересирани от политиката. Тук не бих искала изобщо да навлезам в тази проблематика, защото основната вина за това имат именно политиците. Защото ако те ефективно и адекватно изразяваха и представляваха интересите на гражданите, то нямаше да си задаваме въпроса, защо все по-малко хора са
готови да участват в политическия процес, защо все повече хора са разочаровани от политиката. Но това разочарование, това отдръпване, това неучастие на младите хора на практика позволява на партиите, които имат твърдия град, да увеличават своя потенциал несъобразно пропорцията на реалната избирателна подкрепа. Позволява тежестта на купен и контролиран вод да бъде много по-голяма, отколкото реално би била, ако участват по-голям брой граждани в рамките на избирателния процес. Освен това, въвеждането на електронно гласуване не трябва да се разглежда като някаква дейност встрани от всички други вече типични дейности за обикновения български граждани. Електронното гласуване не е трудна дейност. То може да се извърши така, както всеки един от нас използва електронни средства за комуникация, за интернет банкиране. Ние се доверяваме на банките си, на банките, на онлайн банкиране, за да оперираме с парите си. Комуникираме и не само хората на 20, на 30 и на 50 годишна, но и на 70 годишна възраст. Общуваме по интернет със своите приятели в България, в чужбина. И все повече примери има за това, че възрастта не е препятствие за усвояването на нови технологии, защото те са лесни и те позволяват да скъсяваме разстоянието. Освен това, искам нещо друго много важно да подчертая. Електронното гласуване не заменя традиционното гласуване с бюлетини. Въпрос на избор е. Ако някой се чувства по-добре, по-комфортно да отиде да гласува с хартиена бюлетина, това е приемливия вариант за него. Но ако някой друг е решил, че по електронен път да гласува е неговия начин за участие в изборите, то не би трябвало да въвеждаме подобна бариера. На практика това са два алтернативни способа за участие в изборния процес, които не се бият помежду си. Те не се конкурират помежду си, а на практика се допълват и позволяват разширяване на избирателното участие в изборния процес. Много важен друг аргумент за въвеждането на електронно гласуване е всъщност, че то е част от процеса на модернизация на българската администрация. България е страна, в която през последното десетилетие са вложени огромни ресурси за въвеждане на електронно правителство. И въпреки това, въпреки че повече от 300 милиона до миналата година бяха вложени за модернизация на компютърни системи, за създаване на отделни компоненти, ние все още нямаме изцяло изградено функциониращо електронно правителство. Имаме откъслични електронни услуги, които предоставят различните публични институции, било то общински или държавни. Въвеждането на електронно гласуване, за да е отговорно към хората, за да отговаря на параметрите на тайна на вота, сигурност, трябва да се основава на добре изградена електронна инфраструктура. Въвеждането на електронно гласуване е аргумент за още допълнителен натиск върху институциите да завършат най-сетне този процес по създаване на електронно правителство в България. Ако се върнем към данните от Националния статистически институт, можем да видим, че 40% от българските избиратели всъщност използваха електронния начин за преброяване. На практика България се нареди на трето място, тогава, когато се провеждаше преброяване в различните европейски държави и се сравниха показателите по различните държави. България е на трето място по процент на избиратели, на граждани, които са избрали точно този начин за участие. Защо да не се случи това и с избирателния процес? Ако са създадени достатъчно гаранции за пазване тайната на вота
и гаранции срещу пробив хакерски атаки в системата. Съществуват различни начини. Стигаме всъщност тук точно до тези щекотливи въпроси. Съществуват ли начини за опазване тайната на вода? Съществуват ли начини за опазване сигурността на системата? Да, съвременните технологии все повече се развиват в тази връзка. Ако се върнем назад в историята, в края на 90-те години и началото на 21 век, в Америка са правени в няколко американски щата са правени различни опити за пилотно въвеждане на електронно гласуване. То е проведено на територията на военноморски бази, точно заради войниците, които не живеят в страната си, желаят да участват в избирателния процес. След първото и второто пилотно провеждане на тези тестове са установени всъщност проблеми с гарантиране тайната на вода. Това е в периода 1995-2002 година. Развитието на съвременните технологии е позволило разработването на технически инструменти, на софтуерни инструменти, които да решат този проблем. Защото той наистина с основание тревожи хората. Всички правим асоциацията с интернет банкирането, но то се основава на това, че ти правиш транзакция и тя е проверима. Може да се види от кое устройство, кой с какъв подпис е направил банковата операция. Не може да се въведе същия инструмент за гласуването, защото по този начин се изпарява идеята за тайна на вода. Основно конституционно право на избирателите. Какво решение е намерено? Мога да ви дам примера с Естония. Всъщност там, знаете, на практика функционира цялостно изградена система за електронно правителство. Всички граждани, естонски граждани, разполагат с електронни подписи и те общуват по този начин изобщо с администрацията, с административните структури на страната. Как е изградена системата, така че да бъде опазена тайната на вода? Използва се системата на, образно казано, двата плика. В единия плик слагаш нещо, като не знаеш съдържанието, във втория плик какво е съдържанието на първия. И по този начин опазваш тайната. Въведената система изглежда последния начин. Всеки естонски избирател изтегля интернет, има интернет програма на компютъра си, която криптира неговия глас. Тоест, той в изборния ден или няколко дни преди изборния ден гласува, криптира своя глас, така че да не е видимо какъв е неговия избор и заедно с своя електронен подпис изпраща криптирания вот до единен централен сървър на изборната администрация. Какво позволява това? Да не гласуват няколко пъти от различни устройства. Електронният подпис казва, че човек е гласувал единствен път. Но, за да се опази тайната на вода, преди декриптирането на този вод, се отделя електронния подпис от избора на човека. По този начин, например, е намерено технологично решение, което позволява хем сигурното използване на технологията чрез електронен подпис, хем опазване на тайната на вода. Ето виждате, че могат да бъдат намирани технологични решения на въпроси, които доскоро за нас изглеждали нерешими или поне трудно решими. Друг сериозен въпрос, който предизвика поредица от дискусии и коментари. Може ли електронното гласуване да доведе до увеличаване дела на купения вот или до намаляване? Откровения и честния отговор за мен тук е, че никой статистик не може да ви каже точно прецизни данни
за това какъв е потенциала на увеличение по отношение на купен вот и какъв е потенциала да се намали неговата относителна тежест. Но има един важен факт, който не можем да отминем с пренебрежение. Включването на българите, живеещи в чужбина, включването на младите хора, включването на хората с увреждания в изборния процес, на практика има потенциал да доведе поне още 500 000 гласа в изборния процес. Това са гласове, които на практика могат да намалят относителната тежест на този купен и контролиран вот. Ние в момента консумираме негативите на това явление. И виждаме, че институциите не могат да се справят с това. Характера на това явление е такова, на това престъпление е такова, че не е лесно да бъде доказано. И двете страни не желаят да свидетелстват. Действието се случва на тъмно, скрито. Вече не се случва в близост до избирателната секция, както преди няколко години можехме да видим или по кръчмите около секции. Много по-скрити и рафинирани са механизмите за въздействие. Не само говорим за пряко купуване, за пряко даване на парични знаци. Тук все повече вече говорим за търговия с влияние, за търговия с въздействието върху определени цели групи от избиратели, които нямат собствени права и собствена воля, а са на разположение на някой друг по-мощен фактор, който търгува с тях. Много по-сложни са процесите и те са задвижени. Виждаме, че институциите не могат, неправителствените организации, медиите не могат да спрат този процес. Ние констатираме неща, които всички разбираме, че са извън нашия контрол. Основният движещ фактор тук са политическите партии и кандидати. И ако при тях няма заложен стопер, то ние само констатираме факти. Въвеждането на електронно гласуване по интернет може да доведе поне още 500 000 участници в изборния процес, които да намалят относителната тежест на купен и контролиран вот. И още един аргумент. Електронното гласуване ограничава манипулациите, грешките при преброяване на бюлетини. Това е така. Всички ние сме видели през последните години, бидейки наблюдатели в изборния процес, сме видели какво се случва в секционните избирателни комисии. Свидетели сме на неволни грешки, допуснати от членове на избирателни комисии, при вписване на числа в избирателните протоколи, разменяне на редове, волно или неволно, тук вече въпрос на интерпретация за мотивите. Свидетели сме на това как се надрастват бюлетини, което ги прави невалидни. И по този начин, особено бюлетини на малки партии, на независими кандидати. Членовете на секционните избирателни комисии понякога надрастват, използват тази техника, докато поят, надрастват бюлетини. Автоматично ги прави невалидни тези бюлетини. Въвеждането на електронно гласуване, дали по интернет или по машинно гласуване с машини в избирателните секции, ограничава тази възможност за намеса на членовете на секционните избирателни комисии в процеса на броенето на бюлетините. На практика този начин позволява, стига да са създадени възможности за гаранция за това, че гласът подаден от едното място стига до другото място, до Централната избирателна комисия, не променена. Стига тази връзка да е стабилна и да няма външна намеса, този механизъм ограничава възможността за чужда външна намеса, каквато ние виждаме, че се случва в изборните процеси. Възможности за гражданско участие, това е последният аргумент, който мисля, че наистина не можем да отминаваме с лека ръка, когато говорим за гласуване по интернет. Гласуването по интернет в национални избори и в референдуми е само една възможност. С
създаването на подобна инфраструктура може да бъде използвана и като възможност за провеждане на други местни референдуми, например. Сега се сещам, например, за подобна техника, тя се използва в университетски среди. Така, например, в Австрия Министерство на образованието прилага точно този подход за извършване на изследвания сред студентската общност. Виждате, че на практика подобен инструмент може да бъде използван с много по-широки перспективи, отколкото само в рамките на изборния процес. Това са основните аргументи, които аз и моите колеги систематизирахме в подкрепа на едната теза за електронното гласуване. Живота обаче не е черно-бяло. Когато говорим за сложни политически процеси и за вземането на важни политически решения, каквото е, например, електронното гласуване по интернет, нещата не са толкова прости. Както важни и валидни са аргументите за, така и важни и валидни са и другите аргументи против. И аз мисля, че сега колегата Стойчев ще продължи с този елемент. Заповядайте.